за свободното движение, за свободното право да работят. Вие излизахте ли да защитите вашите права, за да работите спокойно и свободно? Какво оставаме хора до вчера? Вие дишахте свободно, а днеска искате някой да ви даде права, за да живеете. Господ ви е дал правото на живот, няма право никой да ви го отнема. По нито един европейски закон, нито една конституция и нито един закон в държавата България. Нашите закони редовно се нарушават и ако ние не се противопоставим и не бдим, няма как да стане. Във Варна сме се обединили няколко групи, гражданска инициатива Варна протести, гражданска инициатива Бран и други сдружения, които присъстват днес, като Обединение 29 и други по-малки групи. Това е начина за отпор. Това е начина за отпор. Въпреки че е студено, аз ви благодаря, че вие защитавате правата си. Не е верно, че колко хора има значение, колко хора са на площад или някъде. Има значение в световен мащаб колко хора са излязли да защитават свободата и правата на хората.